Здравейте! Шоколад и портокал е една от любимите ми комбинации. Ето защо ще ви предложа как да изненадате любимите си хора за 8 март. Ще направим торта с хрупкава основа, два кремообразни слоя сушени плодове и дъх на мащерка. Ето необходимите продукти за торта с диаметър 20 см. За основата си пригответе 200 грама сурови орехи, 25 грама какао на прах, 2 супени лъжици разтопено кокосово масло, 90 грама натурални форми без костилки, щипка сол, 10 грама вода. Портокаловият слой се прави с 200 грама сурово кашу, 120 мл кокосова сметана, 120 мл какаово масло, 100 мл пресен портокалов сок, 80 мл кленов сироп, 15 мл пресен лимонов сок, 1 чайна лъжица портокалова кора, половин чайна лъжица куркума на прах, щипка сол. За шоколадовия слой са необходими 100 грама сурово кашу, 120 мл кокосова сметана, 40 мл разтопено какаово масло, 50 мл кленов сироп, 30 грама какао на прах. А за украсата трябва да имате сушени плодове и прясна мащерка. Преди да започнете приготвянето на тортата, накиснете 300 грама сурово кашу в гореща вода за няколко часа. Правенето на тортата започва с основата. Застелете дъното на формата за торта с хартия за печене. В блендър или кухненски робот смелете леко орехите, прибавете формите, какаото, кокосовото масло, солта и водата и блендирайте до лепкаво тесто. Изсипете сместа в подготвената форма и я разстелете по дъното, като притискате с лъжица или основата на чаша до оформянето на равномерен блат. Оставете формата в хладилник, за да стегне основата. Пристъпете към приготвянето на портокаловия слой. Разтопете какаовото масло. Измийте добре портокала и изтискайте в купа портокаловия сок. Настържете кората на портокала и оставете настрани. Във високоскоростен блендер поставете 200 грама от кашуто, кокосовата сметана, разтопеното какаово масло, портокаловият сок, кленовият сироп, лимоновия сок, портокаловата кора, солта и куркумата и разбийте добре до гладкост. Опитайте и добавете още кленов сироп, ако има нужда. Затоплете сместа на вонна баня до хомогенност. Изсипете я върху основата на тортата и оставете във фризер да се охлади. Накрая пригответе и шоколадовия слой. Във високоскоростен блендер поставете 100 грама от кашуто, кокосовата сметана, разтопеното какаово масло, кленовият сироп и какаото на прах и разбийте добре до гладкост. Опитайте и добавете още кленов сироп, ако има нужда. При необходимост можете да затоплите сместа на водна баня до хомогенност. Изсипете сместа върху портокаловия слой и отново оставете във фризер за няколко часа. Когато дойде моментът за сервиране, освободете тортата от формата. Прехвърлете я в чиния за сервиране, украсете с нарязаните сушени плодове и прясна мащерка и се насладете.